който стреля Густаво Босато с зашеметяваща намеса и сигурни ръце секунди по-късно. Ако имате уговорка за времето в следващите минути, ами по отложете я, дами и господа, защото този двубой очевидно няма да завърши. Забави се това нападение на гостите. Сон. Двойно подаване между него и Рик Джонатан. Пютровски към Рик. Сам срещу Густаво Босато. Стреля Рик. Топката в крайна сметка е във вратата на ЦСКА. Гол на бившия футболист на червените Спас Делев. Лудогорец забива здраво. Важен момент от това нападение е дали Рик Джонатан тук е в редовна позиция. И Джонатан Линцет, като последен в защитата на червените, прави попадението редовно. Асистенция на сметката на Якоб Пютровски. По-скоро ключово подаване, простете, на сметката на Якоб Пютровски, защото асистенцията отива на сметката на Рик Джонатан. Резервите в отбора на Лудогорец са на път да изкуват успех за хората на Георги Дерменджиев, който ще бъде с огромна стойност. Най-вече от емоционална гледна точка. А вероятно ще отвори и немалка рана в сърцата на червените привърженици. През годините демонстрирали, че се умяват да използват подобни фактори, като горещата подкрепа от трибуните на противника, като гориво за своята продуктивност.